Здравейте, започваме с някои от темите днес. С присъда за депутат започна първи работен ден след празниците, пробация за срок от 2 години, задължителна регистрация по настоящ адрес и удръжка от заплатата в размер на 25%. Това са част от пробационните мерки, които определи Софийския градски съд за депутата от Атака Десислав Чуколов. Това е обща присъда за двата инцидента от миналата година пред магазина за цигари и за нахлуването в надвис. Днес пред съда прокурора поиска да се наложи по-тежко наказание от 2-годишната пробация. Съдът обаче не уважи искането и постанови едно наказание, което е в размер на по-тежкото, което му е наложил съда, именно 2 години. За този период той ще трябва задължително да се регистрира в пробационната служба и да се среща с пробационен служител най-малко 2 пъти седмично. Освен това ще полага поправителен труд, който ще се изразява в удръжки от заплатата му в размер на 25% в полза на държавата. То ще се изпълнява по место работата на Чуколов, а именно Народното събрание. Не, няма да обжалвам. Достатъчно процедури съдебни минаха, достатъчно прокурорски актове изчетоха в съдебна зала. Единственото, което ще ви споделя, че съм идеално подготвен. Когато закона за съдебната власт ще влезе в пленарна зала, ще бъде разглеждан. Така видях системата отвън и отвътре и ще взема активно участие. Благодаря ви, приятен ден. Тънките сметки за кандидатите за президент започнаха. След отеглянето на Росен Плевнелиев вече е ясно, че новият президент ще трябва да намери широка подкрепа. Кои са най-вероятните кандидати и как ще се търгува подкрепата в следващите месеци? В студиото са двама доценти, политическия психолог Антоанета Христова и политолога от Великотърновския университет, доцент Иво Инджов. Добре дошли на двама ви. Здравейте. Да видим как изглеждат политическите партии в момента. Според вас са объркани от слабата социология или по-точно от социологията, която показва, че почти никой няма самостоятелни шансове, или изчакват тактично, госпожо Христова? Много им е... Още не им добре подреден пасианса. И ми се струва, че наистина могат да се определят в голяма степен не толкова объркани, колкото не взели решение предвид многото неизвестни, които стоят пред тях. И мога да кажа, че от моя гледна точка едната неизвестна вече падна. Mm-hmm. В момента, в който Плевнелиев съобщи, че няма да се кандидатира, стана ясно, че независимо как, не коментираме, тъй като нямаме информация, кой какво знае, какви договорки е имал, а вече, как да кажа, полето е отпушено и политическите партии могат да играят със своите кандидатури. Освен това, той много облекчи ГЕРБ с този акт и постави реформаторския блок в доста неизгодна за него позиция, но той отдавна се намира в такава позиция, така че няма да го коментирам. Там нещата са много, как да кажа, нелицеприятни по отношение на политическо поведение. Но интересна несистемна партия се задава, според мен. И тя е тази, която... Къде я виждате? Която обърква пасианса и все още не дава ясна картина и перспектива, а това е партията на Слави Трифонов. Смятате, че ще се превърне в партия, господин Жов, вие? Значи аз на този етап не бих се ангажирал с такава категорична прогноза. Може би да, може би не. А сега на самите президентски избори надали ще има партия на Трифонов, която да издигне своят кандидат. Още повече, че той категорично заяви, че няма да участва на президентските избори. Но ще има ли кандидатура? Ще има референдум. Ще има референдум. Аз не... Вижте, Слави Трифонов и неговото шоу са подкрепили различни кандидати на... Mm-hmm. Ангажирали се политически. Последната подкрепа беше за Меглена Кунева. Тя беше очевидна на предишните президентски избори. Сега със сигурност те ще подкрепят под една или друга форма някой кандидат, но не в такава степен, че да се ангажират с неговата кампания. Но въпросът е какво ще стане след президентските избори, защото ако помните едно изявление на Трифонов, той каза, че все пак каквото реши народът. Значи, ще се няма се кандидатира за президент, но ще остави отворена вратичка. При едни предсрочни избори действително би могло да има партия на Трифонов. Това подобно изказване може просто да дразни, може да генерира, как да кажа, известни условия за договорки, за сделки и така нататък. Защо да го тълкуваме като президентските партия? Избори са значими и от гледна точка на парламентарните, защото през референдума той ще се проектира. Тоест, той ще надуе мускули. Виждайки колко човека ще се отзоват и колко гласоподаватели ще се отзоват на референдума. Разбира се, тези мускули ще са доста фалшиви, защото много хора ще гласуват за съответния референдум или против, да, независимо от това дали подкрепят Слави Трифонов или не. Но въпреки всичко това ще даде енергия.
И това ще разположи вече съществуващите политически сили в парламента в различна властова позиция, различна силова позиция по отношение евентуални предсрочни парламентарни избори. Затова ми се струва, че датата президентски избори е много важна, тъй като има и още нещо. Защо така ми изглежда, че Бойко Борисов и ГЕРБ в момента подреждат тактиката си в съответствие с вътрешните изследвания, които имат и които включват и партията на Слави Трифонов. Защо така ви изглежда? От кое вадите този изглед? Защото АБВ, тези, които излязаха и се обявиха за опозиция, защото играта и на част от реформаторския, говоря за ДСБ, част от реформаторския блок, е игра, която показва, че в политически формации, които е вероятно да не натрупат достатъчно проценти, при евентуални предсрочни избори и в същото време са желани партньори в бъдещо отново коалиционно формирование, им се даде свобода да започнат да правят опозиционна политика, за да се подготвят добре. Като Патриотичния фронт, президентски избори, които получиха широка подкрепа. Днес дори Румяна Бачора каза, че те са най-важни, най-големия фронт е достатъчно ярък. На него не му е нужно да го пуснеш, за да прави образ. Тъй като Валерий Симеонов си говори, той умее да си направи послание на ръба на скандала. Разбира се, по-европейски, отколкото беше Атака. Но за другите не. Другите потъваха в образа на ГЕРБ и затова им трябваше отпускане на веришката, за да може да почнат да добиват физиономия. Аз съм съгласен с това, че референдумът на Слави Трифонов, ако така можем да го наречем, той е на шоуто на Слави Трифонов, е голямата неизвестна в изборите и партиите може би се правят, че не калкулират тази неизвестна, поне в публичния дискурс на този етап. Малко се калкулира каква тежест ще има активността, посланията, кого ще подкрепи шоуто, обаче то ще има голяма тежест. И то не толкова върху президентските избори, колкото върху действително ни предсрочни парламентарни избори. Сега факт е, че на този етап партиите, политическите лица са длъжници към български избирател, защото 4-5 месеца преди изборите те не казват кои ще са кандидатите. Ние имаме един феномен, пак типично български, на отказали се кандидати. Значи Трифонов, хипотетичен кандидат, се отказва, президента Плевнелиев се отказва. Виждаме, че при тези пробационни мерки няма как да има и кандидат на Атака. Няма да има силен националистически кандидат. Очевидно. Това е голяма разлика от някои от предишните. Или поне от страна на Атака, но от страна на патриотите. Ами сега патриотите, доколкото имам информация, те не стоят много добре. Нямат голяма електорална тежест в момента, но пък от друга страна няма автентично публикувани социологически проучвания. Патриотите под една или друга форма с част от реформаторския блок ще подкрепят според мен кандидат на ГЕРБ. В много трудна ситуация се намират ДСБ, които така и не се позиционираха като автентична опозиционна дясна сила на дясно-популистската партия ГЕРБ. И те сега ще... Вижте какви опити правеше Радан Кънев. Той викаше Бойко Борисов в парламента, за да говорят по разни неща, включително да издигнат Плевнелиев за президент, който да бъде подкрепен от ГЕРБ и реформаторския блок, а пък други партии от реформаторския блок си представят общ кандидат, подкрепен от ГЕРБ, реформаторския блок и патриотите. Така че там каза, че реформаторски блок във вида, в който е в момента, няма да съществува, няма да го има това нещо. Да, но това не му пречи да иска обща подкрепа за президент. Черно на бяло е казано. Това е политическа шизофрения. Ще излязат ли собствена кандидатура за президент? Няма шанси да излезат. Няма шанс. Защо? На мен ми изглежда, че техният хвърли перспектива не е в момента президентските избори. Като че ли, защо така ги виждам като една дясна политическа формация, която може да подкрепи евентуално бъдеща несистемна партия на Слави Трифонов? Колкото и да изглежда нетипично за тях... Изобщо не изглежда нетипично. Напротив, всички се усмихваме. Мисля, че на всеки от нас е скромно точно това. Ето, очевидно. Очевидно трябва. Наистина нищо да не гледаш, за да не го видиш. Да, за да не се види точно така. Това е интересно, но все още защо не са извадени кандидати на големите политически партии? По различни причини.
БСП, например, в момента си завърши, дето се казва, избора и издигането на новия и лидер. Все още се структурира. Все още си създават нови правила и новата култура на новия лидер трябва да повлияе, така да се каже. И съм убедена, че те в скоро време ще си издигнат кандидата. Така че лявото ще играе на терена. Цяло ли ще бъде лявото обаче? Това е голям въпрос. Да. Това е един голям въпрос. Мисля, че не е решен въобще. И че все още АБВ не е определено само за себе си, или ще подкрепи кандидат на ГЕРБ или кандидата на... Тоест, своя собствен и този свой собствен как ще бъде представен и как ще бъде, как да кажа, преговорен с БСП или с ГЕРБ или с който и да е. Може би вторият тур ще бъде доста важен. Може би ще бъде важен, но имам усещане за рязка промяна. Къде? По отношение на управляващата партия. Каква посока? По посока на изненадващ ход за кандидат за президент. Ей, като кажете, вие така изненадващ. Жена може ли да бъде изненадващ ход? Определено смятам, че и Бойко Борисов може да бъде кандидат за президент. В ситуация, в която наистина няма да бъде да има висока степен на сигурност с кой ще бъде утре в парламента след предсрочни избори, в ситуация, в която би могло да се инициира Великонародно събрание след референдума, и в ситуация, в която би могъл да поиска нова роля по отношение на фактора, който определя оперативната политика на държавата. Има логика в този начин на мислене. Въпросът обаче, ако Борисов се кандидатира... Това е сценарий при Бойко Борисов президент, обаче на този етап президентската институция е доста тясно скроена дреха за фигурата и амбициите на Бойко Борисов. И тя да има някакво голямо сътресение в ГЕРБ, според мен, или някакъв много дълбок стратегически план, някаква стратегическа дълбочина да бъде подготвена, за да отиде той в президентство и да остави партията на Цветан Цветанов. Макар, че се появяват все повече индикации, че има разлом в ГЕРБ по линия на лагерът на Борисов. Въпроса, и този, който държи структурите на партия. Да остане цяло и дали пък част от ГЕРБ няма да отиде към този поред проект? Поред мен ГЕРБ рано или късно, ГЕРБ в момента е една пирамида, която стои на един колос на глинени крака и рано или късно той ще започне да се руши. Все още не, все още имат власт, имат ресурс, задоволяване на амбиции, но рано или късно това ще стане. Пробойните вече се виждат. Но от сега е много рано. От сега ние се занимаваме като хвърляне на боб, като някакви гадатели, да, които все пак липсват социологически проучвания, липсват автентични политически преговори. Ние не знаем БСП и АБВ какво ще постигне. Ще има ли ляво, ще има ли ляво патриотичен показват, кандидат? Няма голяма подкрепа за абсолютно никого. Да. И че рейтингите личните са паднали на абсолютно всички вероятни кандидати. Проблема, според мен, на ГЕРБ в момента, който се усеща и съм така почти сигурна, че Бойко Борисов осъзнава това, е, че той е в някакъв бърнаут, имам чувството. Тоест, вече се наигра на министър-председател. Това е позиция, която носи много напрежение и в един момент човек може да се почувства изтощен. Освен това... Изтощен е ли да погледне към външнополитически, например, проблеми, които виждаме така, че напоследък все по-сериозно присъства в международната политика, Борисов? Би могъл. В същото време видяхме, че наистина политиките в България плачат за реформа институциите. Тези реформи обаче не се случват. Хубавите неща, които се споменават, те не са свързани с реформи. Те са свързани с инвестиции по волята на премиера. И затова, опирайки все повече до момента, в който реформите трябва да станат, независимо, че на никой не му се иска да преживява това психическо недобро усещане, да прави реформи и да му се сърдят заради това, което прави. И да го изритат от историята, казано по... И да го изритат от историята, да. Като че един такъв ход, чисто личен избор на поглеждане към президентската позиция, би бил нормален за Бойко Борисов. Само че
Много се говори, че има напрежение в ГЕРБ по отношение на Бойко Борисов и Цветан Цветков. Не ми изглежда така. Струва ми се, че това е много преувеличено. То е отигравано много често, уж разделение, пък после събиране. Така държат някакси едно вътрешно напрежение, де се казва да не заспат от това, че всичко е ясно там. Кой взима решение и какво се случва. Така че не ми се струва, че има напрежение вътре в партията, но личен избор на Бойко Борисов може да има. Кажете ми за жена президент, доколко смятате, че има шансове на дама, подкрепена от кого, тя явно трябва да е подкрепена от доста широка коалиция? И тя може да бъде подкрепена или от ГЕРБ, или от една лява коалиция. То няма друг голям избор. От коя от двете има по-голям шанс жена да стане президент? Аз не бих се ангажирал с тази прогноза. Пак казах, има много неясноти. В ляво първо трябва да си видят параметрите на компромиса и червените линии, които няма да прекрачват. Сега, изборът на Корнелия Нинова с нейните амбиции, отворен стил на ръководство, известна доза агресивност дори, ако щете, е положителен знак. Въпросът е дали целта в ляво на новото ръководство на БСП е само да се свали ГЕРБ, за да дойде БСП на власт, да се задоволят нейните амбиции. Тя от дълго време е в опозиция, с изключение на едногодишното управление на Орешарски. Или целта е да продължи реформата, падайки ГЕРБ от власт, да се продължи реформата на партията, тази нова лява насока, която започна още и при предишният лидер Миков, да се изпълни с конкретно съдържание. Добре. И вижте колко много неизвестни има, а ние говорим кой ще бъде кандидатът на левицата, да речем. Не можем да чакаме повече, нали? АБВ, да, да, хората трябва да знаят. Ако сме решили обаче, да гласуват, реално да погледното няма как. АБВ имаха доста анонси. Въпросът е въобще дали ще се споразумеят БСП и АБВ, но тогава там има и движение 21 на Татяна Дончева. Там значи има... да гледам вдясно само. Ама напротив, ние още тъкмо обратно трябва да гледаме какво става в ляво и да стимулираме да има яснота там, защото трябва да има ляво и дясно в политиката. Това, че няма ляво и дясно в политиката, това, че има един бюрократичен модел на управление, всичко скрито зад договорки, коалициите и нататък, видяхте какво стана в Австрия. За една бройка там не стана десен популист. Представител на партията президент. Да кажем само, че вота там обърна по пощата. Резултатите по пощата, гласуването обърнаха коренно резултатите и всъщност представителя на Зелената партия успя да спечели пред националист. С някакви 30 000 гласа. Да, 0,2%. Но въпросът е каква е тенденцията, а не как технологично са се развили нещата. Тенденцията е, че в Австрия, която имаш голяма политическа стабилност, в Австрия, в която политиката е много скучна, както пишат наблюдателите, в Австрия, в която двете управляващи партии, социал-демократи, канцлерът социал-демократи и християн-демократи, които са младши партньор в коалицията, тя предприе едни от най-стриктните антимигрантски мерки, с гранични огради, с мерки за сигурност по проходите, които бяха критикувани в Брюксел. Т.е. това се одобрява от голяма част от населението. В същото време на хората това им омръзна, това не им е достатъчно и те избираха между десен националист, между десен популист и един зелен. Значи, нов модел на управление се задава. Не само в Австрия, в други страни в Европа. Българските политици трябва да мислят и за това по-стратегически, а не само да калкулират. А на после, защо ви изглежда, че те не мислят? Виждаме, че ами аз мисля, че те не мислят. Извънсистемна да. Партия появяват се, нали? Се кои са извънсистемните партии в България? Заборихме няма още. Добре, няма, но нали се заражда. Анонс. Само анонс. Анонс, да. Добре, доколко вярвате между другото на резултатите от Австрия? Защото в България винаги се съмняваме. Как така ни гласове по пощата, пък те ще обърнат резултатите? Можем ли да се съмняваме в подобни резултати? Ние сме различна култура. Доубедена съм, че там нещата се правят така, както трябва да се направят. И степента на доверие в процедурите е много по-голяма, докато при нас такава въобще няма. При нас винаги ще намериме врата в полето, така че да заобиколиме даже неща, които като че ли са очевидно ясни как трябва да станат. Тъй, че по пощата е нещо, което у нас ще бъде изкривено на 200%, ако се оформи. Също с разни различни декларации, които се обмислят да се ползват, също съм сигурна, че ще се получи голямо изкривяване на... Фактически не трябва да се бориме с манипулациите. Нашия голям проблем, въобще на културата българската в момента, това е изключителното овладяване на всички средства за манипулиране и на обществено мнение, на впечатленията. И лошото е, че
толкова тези, които правят манипулациите, си повярваха, че го могат, че вече го правят без да се притесняват, даже недостатъчно професионално. А ние повече без да се притесняваме, не им вярваме. А ние вече без да се притесняваме, не им вярваме. Просто не им вярваме и стана едно. Това прави дистанцията. Това създава огромната бариера между нас, избирателите, и между политиците. Не ми казахте за дама, издигната от дясно, по-големи шансове ли има, ако тази кандидатура дойде отляво, например? По принцип, дама, президент върви. Така ли? Много подхожда. Винаги ме изумявате с това твърдение напоследък. Проблема обаче е, че нашата култура е мачо култура. Mm-hmm. И все още не сме дорасли за това. Дали мачо или повече балканска по-скоро? Балканска, да наречем. Добре, тя балканската е мачо, така не, че е добре. Добре. За това трудно ще бъде. Една жена, особено в нашите региони, хубавата жена, тази, която има смелостта да излезе пред медии, да стане публична, не е лицето, което може да бъде одобрявано и лесно да формира образ за политик. То събира повече негативни оценки, отколкото положителни. Надежда Михайлова да погледнем, например. Пример за добър политик, който обаче за това, че беше хубав. Така. Именно, имаше проблеми. Имаше проблеми. Затова по принцип на жените им е трудно. Но не казвам, че такива другия тип жени ги няма в нашата политика. Доколко има шанс обаче на президентски избори? Има шанс, но зависи от това кой ще застане за тях. И тъй като ГЕРБ е фактора, все още и ще бъде в скоро време все още фактор в близко бъдеще, който ще определя и президентските, и местните, и парламентарните избори в голям процент. БСП е другия фактор. Така че все още не знаеме те доколко са готови да застанат зад ярка женска кандидатура. Примерно сегашния вице-президент беше едно лице, което се харесваше независимо от политическата ориентация. Давам пример за това, защото си спомням, че имаше доста приказки дали тя няма да се кандидатира за президент. Маргарита Попова. Маргарита Попова, да. Не знам дали това ще стане. Но ето, това е лице, което застана добре и стоеше добре до момента в двойката. Доста самостоятелен профил направи с самочувствие, което и се даде, че може да се кандидатира за президент. Разбира се, излизайки в публичното пространство, всеки знае, че ще бъде атакуван от всички страни. Но за това политическата подкрепа е много силен. Може би първия фактор, който определя резултата накрая. До сега казахме, че на повечето президентски избори гласовете на ДПС са били решаващи и че те по някакъв начин са оказвали своята роля, поне ако има балотаж, накрая така са определяли победителя. Как ще изглежда обаче вота на есен? Дали ДПС отново ще с техните гласове, които вече са разделени с ДОСТ, ще могат да посочат кой да бъде бъдещия президент? Не знаем каква е реалната електорална тежест на ДПС след това разделяне, но със сигурност те запазват значим електорален ресурс и със сигурност ще играят на втория тур за един от кандидатите. Няма да се въздържат. Няма и логика да се въздържат. Дали тези гласове ще бъдат определящи обаче, както твърдят, се е случило предишни години? То много зависи дали ще има реален ляв или ляво-патриотичен блок, който да е противотежест на ГЕРБ. Значи, ако има голяма дистанция между ГЕРБ и втората политическа сила, пак няма да се определящи. Тоест въпросът е какво ще се случи на първия тур и доколко може да има сблъсък реален между ляво и дясно. А вие представете си да изберем президент на първи тур. Не си го представям това нещо. Да. Теоретично е възможно, но практически не. Много си представяме нещата, да. Би било интересно, но едва ли ще се случи. И все пак, нали, редно да говорим какво ще направи този президент. До тук политиците говорят за разни пъзели, за отказ от кандидатури, за хипотетични кандидатури, за програми. Още никой не е почнал да говори. Все пак виждаме, че президентът е значима фигура. Този президент не е вероятно. Наистина ли очаквате да чуете програми или пък някакъв дебат искате да видите, вижте, имаме, в който да се борят идеи? Имаме бежанска заплаха. Това ще бъде маркирано с две изречения. Имаме поголовна бедност, макар че президента няма правомощи в социалната сфера. Той може да инициира много неща. Този президент ще назначава най-вероятно служебно правителство, ако има предсрочни парламентарни избори. Така че е значима фигура. Това е добра тема, която да обсъдим. Този
бъдеш президент хипотетичен, той наистина трябва да назначи това служебно правителство, тъй като по конституция, доколкото знаем, до края на мандата на Плевнелиев той няма да има право, ако не бъде избран отново. Тоест до януари месец не може да има служебно правителство. Трябва да е след януари до година. Предсрочни избори, веднага след президентските. За това ли, това ли е друга причина изборите, кандидат президентските, да бъдат толкова важни заради служебното правителство? Защото някой казва, те до сега не искат да има, защото трябва Плевнелиев пак да го реди и така нататък. Да, но след като Плевнелиев каза, че няма да се кандидатира, това като че ли отпадна като аргумент. Mm-hmm. За това съвсем не е сигурно дали няма да се поиска предсрочно и да стане две в едно. За мен известните са страшно много. Всеки ден като че ли се случват неща, които преподреждат стратегията и тактиката на политическите партии. Сигурното за сега е, че БСП се готви, има нов лидер, и тази промяна отстрани изглежда здравословна. Отстрани изглежда здравословна. Казвам, това е сигурно. Сигурното е, че АБВ започна да се готви за избори. И според мен сигурно е то, че ГЕРБ е далече от решението за това кой ще бъде кандидат-президент. Много далече. Наистина ли допускате, че... Да. Че нещо ще се случи в последния момент, който ще... Те няма да хвърлят зарове. Мисля, че все още чакат и дълго още ще чакат. Фактически най-последният кандидат, според мен, ще бъде от страна на ГЕРБ. Кога да го очакваме? Септември? Не. Трябва да се прави кампания. Септември е рисковано дори за партии с властови ресурси, като ГЕРБ в момента. Край на юни. Юли. Да. Началото на юли най-късно. Добре, да видим. Ще ви поканим отново, когато станат ясни кандидатите, за да видим какво успяхме да познаем и какво не. Много ви благодаря, Антонета Христова и Иво Инджо, при нас в студиото по темата за кандидатите за президент. Ще има ли обаче НАТО паралелна система за сигурност от Балтика до България и какво представлява плана Интермариум, който се очаква да се обсъди след месец на срещата на върха на Алианса? Останете с нас, продължаваме след минута.